Татя, това също е Бу. Донеси ми оная кола там. Да, татя, донеси ми колата. Браво. Да донеси, татя, колата на татко. Айде. Дай, благодаря ти. Айде сега. Уй. Какво това е? Я го занимая нещо да ме скрие. Мами, ела ти няма си. Жоре, айде татя да ми донесеш топката. Виж топката къде е там. Можеш ли да я ритнеш? Добре. Донеси я, татя, топката. Хайде, стани първо. Донеси ми топката. Я ритни с краченце, татя. Ритни я така с краченце. Браво, татя. Айде пак. Тит. Я ми дай ми колата, татя. Ей, тук е долу. Дай колата. Виж, Бу. Жоре. Жоре. Виж, татя. Бу е тук. Дай ми Бу. Дай Бу, татя. Браво. Дай ми го. Дай Буто. Ами не там, в мен го дай. Сега трябва да ходиш да я гониш. Ай, татя, донеси Бу. Донеси ми Бу. Айде. Донеси го. Жоре, дай колата, татя. Дай я. Донеси ми я. Айде. Дай колата. Дай, татя, колата. Донеси ми я, татенце. Благодаря ти. Дай. Благодаря, Жоре. Да. Бай. Дай жабата, татя. Донеси ми жабата. Хайде, татя, донеси жабата. Тя къде е? Там някъде е. Дай, татя, жабата. Дай жабата. Дай. Тате, моля те, айде ми донеси колата. Бу. Виж, там е.